централна джамия, аз съм пратил и това. Да, мом се каже, че сега тук нещо, бато джайка ще вози. Отиваме на джамия, после на църква, Да бе, нищо. Отиваме на джамия с бати Иванко. Е голяма работа, какво? Да бе. На опей копа. Е голяма работа. Я да видя къде съм пратил, виж. Е, тук бях пратил един адрес. Едни моторджии, така и на снимка. Добре, ако кажете, ще отидем, мен не ме бърка. Не, Първо трябва да се редиме някъде. Ой, там, ящо за да... Има бензин. в града, като няма го това нещо, къде Аз тръгвам, Да. взимам да не отръгвам и точно на ринга ми свършва бензина и гледам бензината, направо изгасне. Защо? Няма такова. Няма лампа, няма ни лампа, нищо няма. Направо нещо ми прави, почва да, както на 1400 почва да прави. Ето го виж, на 1000. Е, отиваме какво? Това е... Аз го бях пратил. Това е закриване на сезона. Събират се, там има хапване, дюнери, Изкупаше маркет. фирми, Да, може да отидем там да хапнем по нещо. Никой няма да вкара в джамията да... Който иска. И те, като се облечем с ти дрехи, мога да влезеш вътре там. Да. Само че да не е Значи тогава заедно... чакаме точно. Не, сега дъщеря ми е с колата. Аз знам пътя от тук, ама сега магистралата е затворена. Да, затворена, аз да разправим Магистралата е някакво. Така ли? Аз ти изрикам. решена навигация. Ами само да сипим. Като светне от тук до там е 10 км, няма да остане тук. Още от тук се излиза. На лампа е той. Той светна още светна му лампа преди да Къде? трябва да видим къде е най-близката бензина станция. Това е въпрос, не е най-близката да е. Къде е мотора? Я отвори да видим. Не виж, ама. Какво ще видиш? Не, на това, на... Дали на резервоара, колко ще видиш? Там колко показва? Има. Няма да има 1 литър. Няма шанс. Лас, ще търсим лас.